Спешния болничен травма център след поредното дежурство откриваме сестра Цекова. За отличието да бъде сестра на годината казва. Аз съм минала по всички стъпала на йерархията. Извървяла съм си пътя бавно, славно нагоре. Работила съм в много операционни, иначе само на две работни места. И тази заслуга не е толкова моя. Тя е на целия център, на цялата болница, която стои зад мене. Спомня си първият работен ден в академията, където дошла още като стажантка. Тогава ме посрещна старшата сестра на операционния блок, Милка Димова. Това беше една безкрайно сърдечна и добронамерена жена. Всичко, което можеше да ми даде, да ми покаже, да ме насочи, ми беше дадено. И затова на днешния ден и благодаря. Сестра Цекова споделя, че мечтае да предаде опита си на младите, за да има кой да продължи милосърдието у нас. Ми искам да съм им като майка. Искам да ги науча на всичко, да й дам всичко, да могат да се чувстват спокойни и да работят в една спокойна обстановка. Днеска имам такъв случай. Дошла е колежката на работа, детето е с 40 градуса температура, малко, на 3 години, съответно веднага я освободих на собствена отговорност и намерих заместник. Смятам, че няма нищо лошо в това да реагираш човешки. Професионалните предизвикателства за сестра Цекова не са били нито едно или две. Тя е била на почти всички горещи точки у нас, където с военните медици са спасявали живот. Спомням си за Хитрино, спомням си за Бургас или за Сарафово, спомням си за Микре. Летяла съм на всичко, което съществува в България. Била съм и на македонската, когато пострадаха в Македония с правителствения. С професор Владов, на който и професор Мутавчийски, на които съм безкрайно благодарна, че ме включиха в този екип. Сме обиколили цяла България. Жал ми е за болниците, в които сме били и в които нямат нищо и ни гледат със страхопочитание. Просто ние отиваме подготвени с апаратура, с инструментариум. И наистина ми е мъчно, че има такива места в България. И макар, че много си обича работата, споделя, че е длъжница на близките си, които във важни моменти са я делили с болницата и дежурствата. Това е единственото нещо, за което съм страдала цял живот. За пропуснатите нощи с моите две дъщери, за училищните тържества, за първи учебен ден. В деня на професионалният празник няма да протестира не защото не подкрепя колегите си, а защото е военна медицинска сестра. А това е друга обвързаност. За теб, Българио, това е моята ключова дума. И смятам, че наистина ние трябва да сме тук, на нашите места, да отстояваме позициите си и да се борим, да може някога, след време, мен, вас, да има кой да ни лекува. Честити празника на колегите си и вярва в разума на онези, които чертаят съдбините на родината ни.